Скъпи приятели, още от първия ден на кампанията казахме: в тези избори ще играем себе си. Символично започнахме със свещ от църквата Свети Йоан Кръстител в Созопол. С вяра, с дух да градим модерна България. Гордея се с кампанията, която направихме с конкретни и ясни ангажименти и послания. Доказахме, че сме алтернатива. За първи път от 20 години българските граждани гласуваха за, а не против. Резултатите ни дават увереност, че сме вървели в правилната посока. Благодаря на всички, които подкрепиха на първи тур мен, Маргарита Попова и Политическа партия ГЕРБ. Благодаря също и на всички, които дадоха гласа си независимо за кой кандидат. Демокрацията се гради от активни граждани, които имат свое мнение. Подкрепете ни отново в неделя. Гарантираме, че ще работим за всички българи. Ще направим президентската институция дейна, с активен екип, с хората за вас. Президентство без закостенялост и рутинност, а прозрачно, модерно, прагматично, ориентирано към бъдещето, а не към миналото. На 23-ти се видя, че българските турци и българските мюсюлмани вече гласуват свободно. Затова ги призовавам отново да дадат гласа си без страх. Гаранция за тяхната свобода не е една партия, която от 20 години се опитва да монополизира техния вод, а демократична България. Обръщам се към всички български граждани. Гласувайте, за да докажем, че в България президентът може да бъде избран без уговорки с лидера на ДПС Ахмед Доган. Гласувайте, за да изразите свободната воля, а не гласуването под строй, защото Ахмед Доган е заповядал. На този балотаж изборът е много лесен, той е между лявото и дясното, той е между миналото и бъдещето, той е за статуквото или промяната, той е между криза или развитие. Избираме между тези, на които спираха еврофондовете, и тези, които ги ускориха и управляваха достойно. От президента се очаква да бъде винаги част от решението, а не част от проблема. Президентът решава кризи, а не ги създава. Кандидатът на БСП, чрез целувката си с Ахмед Доган, търси предсрочните избори. Ще работи за нестабилност и разединение. Ние ще работим за развитие, сигурност, стабилност и единство. Ще работим за развитие на регионите. Ще направим така, че хората да не зависят от напразни обещания и помощи, които им дават едни или други политици, а да имат възможност сами да изкуват собственото си бъдеще в една модерна държава. Това е истинската социална политика. Гласувайте! Реформите и демокрацията зависят от вас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.